Здравейте! Излизайки от една консултация в момента и правейки си моята пауза кафе, искам да споделя нещо с вас. Запомнете, че всяко нещо струва нещо. Или става въпрос за едно минимално усилие от ваша страна, ако искате да промените нещата. Давам пример. Не искам да засегна никого. Това означава, ако искате да отслабнете, да речем, може ли да се променят нещата, ако вие продължавате да стоите на дивана, гледайки телевизия и да хапвате вашата вкусна храна? Да речем дюнер или нещо от този вид. Или пържени картофки и така, фастфуд храни. Може ли? Да, генът съществува. Но има пряко действие, което вие и намерение, което вие трябва да направите към това, което искате да постигнете. Минималният резултат се постига с минимално действие. Максималният трябва да положите повече усилия. Аз не говоря да станете супер мега спортисти, да печелите титли и така нататък. Но ситуацията се променя, в който вие промените вашия начин на живота. Не съществува вълшебна пръчка. Вие сте вълшебната пръчка. Вие може да промените нещата по позитивен начин с вашите действия. Да, съществуват енергии, защото всичко е енергия и ние сме част от тази енергийна система, но трябва да сте далеч от мисълта, че някой отвън ще ви пипне с вълшебна пръчка и вие от джаба ще се превърнете на принцеса. Това е. Чао, чао и прекрасен цветен ден от мен. Аз съм Елица Петрова Дзеляни, арт-терапевт, коуч и